Здравейте! Слънчево и малко по-топло. Вчерашно е времето на 23 септември. Тази сутрин има краткотрайни мъгли на места в котловините, а вятърът е предимно слаб до умерен. Максималните температури ще бъдат между 24 и 29 градуса. В София очакваме около 25, в Пловдив 29, а във Варна максимална температура 26 градуса. Слънчев ден предстои и по нашето Черноморие. Там максималните температури ще бъдат между 23 и 26 градуса. Морската вода е около 22-23 градуса. Изгледите са и за предимно слънчево време в планините. Там есента вече се усеща с температурите между 11 и 19 градуса. Утре времето ще се задържи без съществена промяна, а до края на седмицата сутрин очакваме краткотрайни мъгли над котловините. В сряда превалявания с гръмотевици над Западна България. В останалите области повече слънчеви часове. От четвъртък предимно слънчево време. Продължава и постепенното повишение на температурите. Към петък и събота максималните ще са между 28 и 33 градуса. Останете с интересните теми и събеседници в тази сутрин по BTV.